вкъщи чака собрата, дола с бели краваи, покривка нова. На този ден велик да се чукнем за здраве, с шарени яйца, да запалим свеща на милосърдието и нека всеки въплати в себе си образа на Христос. Днес е Великден. На този ден всеки християнин вярва, че на земята доброто е надделяло над злото, правдата над неправдата, светлината над тъмнината. Нека всеки възкреси в себе си образа на Христос и милосърдието на Бог. Гости на нашето тържество са господин Борислав Станимиров, кмет на община Долни Дъбник. Госпожа Лилия Пейчева, заместник кмет на община Долни Дъбник. Госпожа Десислава Гешева, главен експерт по отдел култура при община Долни Дъбник. За приветствие има думата госпожа Валентина Иванова, кмет на село Садовец. Уважаеми съграждани, скъпи гости! През своята вековна история читалището е запазило българските традиции и обичаи. Обичаи, които се предават от поколение на поколение. Във всеки един от тях българинът е съхранил чистото, истинското и опазил това, което са ни оставили нашите предци. А ние, поколенията, трябва да продължаваме тези традиции, за да пребъде българското. Няма народен обичай, който да не е празнуван в Садовец. Бяхме и на Копривщица, където спечелихме грамота. Представихме се с обичая пеене на пръстените. Но пролетният бал е празник, който честваме всяка година и мало и голямо, като самодейци участват с желание. В навечерието на най-светлия празник, Възкресение Христово, искам да благодаря на старите самодейци Лазар Пеев, Райна Ванкова, Пенка Саботинска, които с желание се отзоваха на нашата покана и участват, включиха се активно в нашата художествена самодейност. Благодаря и на Слави Вицки, който написа нашата история за читалището. Но най-много съм благодарна на най-малките участници, които заедно с нас репетираха неуморно в студения салон за читалището. Прекланям се пред паметта на починалите наши самодейци, тези, които не жаляха сили и винаги намираха време да правят самодейност. Поклон пред Марин Зеленогорски, Георги Манев, Васил Мойнов, Петър Врача, Гавена Лазарова, свещеник Димитър, Бойко, Сандро, Велчо Райнин, Велчо Юрданов, Борко Царски, Димитър Кордунски, Георги Стойков, Банка Сайкова, Георги Порушки и много други като тях. И макар и в трудно време да живеем, днес, каквито и различия да ни разделят, ние оставяме част от една малка общност и нейните традиции и морал са нашият облик, нашият живот. А това се доказва и от пълният салон на читалището. Честито Възкресение Христово! И нека Бог да ни пази, скъпи граждани! Внезапно почука на моята врата една позабравена детска мечта, така остаряла, потънала в прах, в началото даже не я разпознах. Програмата ще открият децата при целодневна детска градина Гергана, село Садовец.